Ето тук Пенчо сплака, когато беше Ивана да шпионира. Ето тук, когато Пенчо сплака, когато го прости. Ето тук, когато Пенчо сплака, когато беше загубен за чери бомб. Тук, когато Пенчо сплака, леката да ми каза, че съм най-красивото момче и яйце, което е виждал. Това си го измислих. Той наистина беше най-добрият от всички нас. Или поне най-сбийският. Това лъчено смъртта на Пенчес. Той ще иска да го имаш. Той изобретил най-хубавите неща. Въпреки, че много от тях бяха страшни оръжия, които нараняваха хората. Но ние работихме върху това. Чарли, ето къде си. Искаш ли може би да седеш и да кажеш здрасти на новите гости? Може наистина да ни помогнеш? Дойдоха репортери тук и... Добре ли си? Всичко е страхотно. Страхотно. Също всичко да не е страхотно. Победихме Адам и хотелът е пропълнен, въпреки че много хора умряха. Но всичко е наред. Скъпа, чувствам се сякаш все още осмисляш случилото се. Ако искаш, мога да се захвана с хотелските задължения, да говоря с репортерите. Какво? Всичко е наред. Аз съм спокойна. Спокойна е добре. Добре, спокойна. Нека говорим с тези репортери. Обзлагам се, че искат да знаят как работи скоплението, как всички други, които са тук. Точно, да.